В един свят, който е пълен с несигурност, постоянен стрес и просто един безкрайен поток от информация, все повече хора търсят някаква котва. И, колкото и да е интересно, мнозина я намират в една философия, която е на повече от 2000 години. Днес ще си говорим за стоицизма, една древна мъдрост, която, виждате ли, преживява истински ренесанс в наши дни. Този цитат всъщност улавя едно усещане, което е познато на почти всеки. Усещането, че животът понякога изглежда разпокъсан, лишен от някаква цялост. Чувстваме липсата на нещо стабилно, което да ни даде ясна перспектива за света и за нас самите. Сякаш сме изгубени в хаоса. И тук идва въпросът. Какво тогава предлага стоицизмът като отговор? Той не е просто някакъв сбор от сложни и абстрактни теории. Точно обратното. Стоицизмът е една изключително рационална и практична философия. Създадена е да служи като компас, който да ни води през всички предизвикателства на живота. За да хванем наистина същината на стоицизма, е добре да видим къде се намира той спрямо от другите големи философски школи по онова време. От едната страна имаме киниците, които проповядват краен аскетизъм. От другата пък са епикурейците, за които удоволствието е най-висшата цел. А стоиците? Те търсят един балансиран среден път между тези две крайности. В сърцето на този техен среден път стоят 4 основни добродетели. За стоиците те са единственото нещо, което наистина си струва да се преследва. Защо? Защото именно те ни помагат да живеем добре. Развиването на мъдрост, смелост, справедливост и умереност – това е истинската цел на живота. Всичко останало е второстепенно. А сега стигаме до, може би, най-силния и най-практичен инструмент в целия арсенал на стоицизма. Това е един основен принцип, който има силата да промени напълно начина, по който възприемаме света около нас. Става дума за нещо известно като дихотомия на контрола. Звучи сложно, но идеята е гениално проста. А тя е да съсредоточим цялата си енергия единствено върху нещата, които зависят от нас, и да приемаме със спокойствие, всичко останало, което е извън нашата власт. Представете си, че тази идея буквално разделя света на две. В едната колона са нещата, които можем да управляваме, нашите реакции, нашите мисли, нашите действия. В другата са тези, които не зависят изцяло от нас – здравето, богатството, какво мислят другите за нас. И логиката на стойците е желязна. Защо да страдаме за нещо от втората колона? Просто няма смисъл. И това съвсем естествено ни води до следващата голяма, но и доста често погрешно разбирана идея в стоицизма, а именно идеята за безразличието. Защото веднага в главата изкача въпросът: чакай малко, да си безразличен, това не е ли просто апатия, да не ти пука за нищо? Това е много често срещана критика, но тя пропуска самата същина на стоическата мисъл. Ето тук е тънката, но много важна разлика. Стоиците не казват да не се грижим за здравето си. Напротив, те наричат неща като здравето и богатството предпочитани безразлични неща. Ключовият момент е да осъзнаем, че те не са наша трайна собственост и щастието ни не трябва да зависи от тях. Виждате ли, това не е апатия, това е мъдрост. Добре, стига теория. Нека да видим как всичко това изглежда на практика. И за целта ще се обърнем към един от най-големите – римският стоик Сенека. Неговите писма са истинска съкровищница от мъдрост, която звучи сякаш е съвет от добър приятел, актуален и днес. Само чуйте този цитат. Повече страдаме от въображението си, отколкото от действителността. Колко е вярно това? Помислете си само колко често умът ни създава най-черните сценарии за неща, които може би никога няма да се случат. Сенека просто ни напомня, че голяма част от страданието ни се ражда в мислите ни, а те, както вече казахме, са под наш контрол. А тази мисъл на Сенека отива още по-дълбоко. За стоиците да приемеш собствената си смъртност не е нещо мрачно. Точно обратното – освобождаващо е. Защото когато човек спре да се страхува от смъртта, той се освобождава и от хиляди други, по-малки страхове, които го държат в робство през целия му живот. И този стремеж към вътрешна свобода важи с пълна сила и за богатството.
И това го казва Сенека, един от най-богатите хора в Рим по онова време. Идеята му е, че истинската бедност не е в това да нямаш, а в това непрекъснато да искаш още и още. Истинското богатство, според него, се крие в умереността. Добре е да се върнем пак в наши дни, в 21 век. Как се прилагат всички тези древни идеи днес? Изобщо, работят ли в нашия супер сложен и забързан свят? Ето този коментар, взет от една онлайн дискусия, сякаш обобщава скептицизма на много хора. На думи звучи добре, ама на практика ядец. И има резон, нали? Лесно е да се говори за добродетели и контрол, но когато животът те удари, тези принципи изглеждат някак далечни. И може би най-добрият отговор на този скептицизъм се крие в самата природа на стоицизма. Вижте, това не е някаква затворена религия с догми. Това е отворена, гъвкава философска рамка. Стоиците са били сред първите космополити. Вярвали са, че всички хора сме граждани на един свят. Точно за това и философията им е достъпна за всеки, навсякъде. И тук стигаме до нещо много важно, което направо разбива мита, че стоицизмът е философия на пасивното примирение. Точно обратното. Той изисква активно участие в света. Част от добродетелта справедливост е именно задължението да допринасяш за общото благо, да направиш обществото около себе си малко по-добро място. И така, ако трябва да обобщим, как би изглеждал един базов, така да се каже, набор от инструменти за всеки начинаещ стойк? Първо, фокус само върху това, което може да се контролира. Второ, развиване на 4 добродетели. Трето, практикуване на спокойно безразличие към външните събития. И четвърто, но не на последно място, всекидневна работа за подобряване на себе си и на общността. И накрая, след всичко казано, стоицизъмът ни оставя с един въпрос. Колкото прост, толкова и дълбок. Защото тази философия не е само за четене, а за живеене. Тя е в малките ежедневни действия. Така че предизвикателството, което тази древна мъдрост отправя към всеки един от нас е: какво може да се направи днес, дори нещо съвсем малко, за да станем по-добри хора и да направим и света около нас малко по-добър?